Гачев, господин Гачев, първо странна ситуация, но да чуем мнението за контрола среща, доста едно ще видяхме. Ами за мен това днеска беше, не беше контрол, това беше една тренировка и искам да им благодаря на момчета, да ги поздравя, защото аз още преди тренировката им казах, че през този период, в който ние заедно с Пламен Липенски, с Иван Цветанов и с Миро Радев ги водим тук от 2-3 дни, смятам, че момчета наистина много добре се представят в самите тренировки. Така че и днескашната беше една тренировка и мисля, че се получи наистина една добра тренировка. Като се вложиха максимално и това, което сме го имали, не бит заложено като бегови или като натоварване, смятам, че се получиха нещата. Предстои лагер в Турция, доколкото знам, утре трябва да замине отбора. Какво е положението? Ще има ли такъв лагер изобщо? Значи лагера първо не е от утре, лагера е от събота, от 19-ти. А от 22-ри, нали, да, трябва да бъдем точни. За този лагер все още не мога да ви дам информация, по проста причина, че но не са ясни нещата, които вълнуват абсолютно всички. Нали? Кой ще бъде треньор, с кои футболисти. Така че като се определи кой ще бъде треньора, смятам, че той е редно да той самия да прецени дали ще се ходи на лагер, дали няма да се ходи на лагер. Защото, примерно сега аз в лицето, в момента, нали, като и спортен директор, в момента изпълняваш като треньорската длъжност, ако мога да кажа, че искам да ходя на лагер, ама новия тренер утре, ако дори, ако каже, че не иска да ходи, нали се получава много конфузно. Или пък обратно, аз да кажа, че няма хан, той да каже, че иска да ходи. Така че, но наистина е притеснително, защото това, което имаме и това, което трябва да се направи, че в рамките на 72 часа трябва да се подаре там една така декларация до тяхното там здравните власти, за да може и да се опише кой пътува, къде се отсяда в тази връзка с COVID ситуацията, където на всяка. Какви са стотите в клуба към този момент въобще? Организационни, селекционни, всякакви, всички нива. Смятам, че всички тук живеем в града. Знаем, че абсолютно на всички ни са ясни каква е ситуацията. В момента само сега да тръгнем да говорим, да си обещаваме или да... Това няма смисъл какво да се лъжим. Наистина, неяснотата е пълна и това, което мога да ви кажа в момента, че нищо не мога да ви кажа. А какво става с момчетата, които бяха болни от коронавирус? Има ли още такива, които се възстановяват? Ами това е хубаво, че на абсолютно всички ми изтече карантината. Днеска предпочитахме с Пламен Липенски и Иван Сенов, предпочитахме да не ги вкараме толкова ранен етап веднага в тренировките. Казаха, че повечето от тях се опитали се да поддържат форма и да тренират, но в крайна сметка сега за една такава тренировка беше по-хубаво да направят индивидуална тренировка бегова, която те са пропуснали. Смятам, че за тях това беше по-доброто нещо. Ви казахте си, че ще има часа. Това е ползването. Има ли някакви договорки вече за разбиране? За тренерския щаб, за това? Ами, значи, доколкото имам информация, доколкото имам информация, нали, това, доколкото знам от сегашното ръководство, нали, в лицето на Илко Русев, е, че Петю Колев вчера са така договорени почти на 90%, само днеска трябваше там някаква точка да бъде променена, нали, в неговото прекратяване на договора. Смятам, че и това нещо е постигнато. Но днеска, колкото знам, Петю има някакви там семейни проблеми или там някакви дела или нещо такова и за това го нямаш днеска, нали? Ще разбираме до края на седмицата. А, що до края на седмицата? Аз смятам, че или днеска, или утре трябва да стане. То днеска или... Защото това нещо, за мен това нещо ни връзва ръцете от едното към другото, нали? Защото след като не си прекратил договора с старшите треньора, нали, приема с помощниците, там малко е по-друга ситуацията. Но с старшите треньора, като не си прекратил, няма как, нали, да назначиш друг треньор. И това, точно това казвам, че това ни връзва ръцете и не може да отреагираме. Но до кога ще продължите с драма, не мога да ви отговоря. Коя част от тях са готови да останат? Значи на този етап, което имаме, нали, като така яснота, че Сашо Василев днеска пожела да се разтрогне договора. Друг, който пожела да се разтрогне договора, това е Нордин Бакер, нали, примерно, има предложение. Сега с Кукула имаме също договорка и по всяка вероятност той ще разтрогне. Знаете, Райан Даскалов, това са хората, нали, примерно, които на всички са известни. Сега за други футболисти,
на този етап имам уверението, нали, разговаряхме и с Сашо Цветков, с Дани Генов, с Камен. Сега при Камен специално е малко по-така положението. Говоря за Дани Генов, за Цветков. И да, дори да кажем и Джонатан Перейра, имам уверението, че на този етап желаят да останат и да състезават за Берое. Но, пак ви казвам, зависи как ще се развият нещата в бъдеще. За Ватара Ганев също. Да, да, Геннадий остава. Геннадий остава. С него също говорихме. Геннадий остава. Той искаше да напуска, но след като разговаряхме, той реши да остане. Опитваме се наистина да създадем едно ядро от така по-опитни футболисти и така млади футболисти, да се надяваме, че се получат нещата. Малко капитетично говорим, но материално ще бъде ли осигурен отбора, поне да изкара спокойно полусезон? Съжалявам, а този въпрос няма как да ти отговоря, защото, знаеш, когато някой осигурява парите, то е редно и той да каже, нали, примерно, как ще бъде финансовите неща. Сега, ако кажеш, примерно, че бъде, после от мен ще ги търсят парите. Да, а някой говорил ли с вас от евентуално ново ръководство, дали ще останете вие в клуба под някаква форма или не? Не, на този етап абсолютно такива разговори не са воен, защото смятам, че пак ви казах, че на дневен ред най-належащата тема според мен е тренерското ръководство. Така че вече оттам нататък ще се проведат и други разговори, което с новото ръководство също да прецени кои искат да останат, защото, нали, тук се чуват спекулации. Да, спекулации, тук, нали, това, което се говори, че сме в града, че от старото ръководство никой не трябва да остане. След като така са преценили това, няма никакъв проблем. Темата Камбуров? Камбуров смятам, че доста е дискутирана. Няма нужда повече да дискутираме. Знаете неговите намерения, неговите виждания, неговите отговори. Така че сега в момента, нали, каквото да се говорим за Камбуров, е излишно. Еми, чакаме. Благодарам.